приятели! Сега ние сме в Чавдар на Въжената градина и сега ще ви покажа какви предизвикателства и изпитания трябва да преминаваме с моята сестра. Нека да започваме! Първото ни беше това, аз го преминах и сега трябва да преминем тези триъгълници и квадрати. Сякаш първи ще сте да шпагат. Ако не можеш шпагат, ела тук и ще се научиш много лесно. Работи. И следното. Ура, успях. Сега към третото. Това вече става по-сложно. Трябва да преминаме, като се държим на тези дръвчета. Нека да започнем. Това е сложно. Както виждаме, това е шпагат! Почти. Ура, успях. Сега мисля, че това ще бъде малко по-лесно, защото ще се държи за това въже и това ще се помага. Наистина и много лесно. Сякаш си ходиш обикновено с обикновени стъпки. Ако искаш аз да снимам. Сега трябва да преминем през най-сложното предизвикателство. Ама чакай, не е толкова много да остава дълго, защото ще запълни. Сега ще минем през най-сложното и най-опасното предизвикателство. Това са гумите. На които аз се шматках. Да, вече май ги преминала. Сега ще правя двоен шпагат. Нека да започваме. Че спирай го видеото от време на време, защото Окей. ще запълни по-малко. Дръпа на стана.